Братко, от кога не сме се виждали? Усещам много черна енергия в теб. Още ли учиш програмиране? Да, учител. И аз учих програмиране, но открих, че не кода е важен, а чакрите. И с това се занимавам последните 10 години. Да, на теб ти трябва минимум второ ниво чакра пречистване в chakra.net в Инстаграм. Какво? Доволен ли си за chakra.net цено? Не, учител. Чакра пречистване ниво второ струва само 5000 евро. След това ще трябва ти 3000 за мини клинсинг. Сега ще ти направя едно безплатно, за да мога да се освободиш, защото просто положението е страшно. Наистина. Наистина, братко. Що така ценно? Усещаш ли нещо? Кажи ми. Усещаш ли? Усещам. Давай.